Перас, обади се към камерата да снима Перас. Ще ме кажи нещо хубаво за камерата. Ти напишува ли, маме? Да, Ти ко за моята царевица? Гетста! Картинка, какво правиш, бе? Картинка, сега ли го виждали? Сядай тук, че? Сядай. Голяма картинка. Няма снимак. То са дигна. Само с най-красивата дама на вечерта. Извинайки. Аз само момичето снимам. Може да ревнуваш. Сега ще да ревнуват брат си, нали? Снимам. Само снимай? Не, снимай на това. Кирето, който... Кирето случайно се обръснал. Cheers. Чакай. Cheers. Снимам тай тебе. Снимаме сега и горе. И край. Именно. Снимай, брат, снимай! Аз вече се уморих. Дай едно на здраве, не го снимай него. Снимай мене. Не ми снимай хуя, бе. Панелката ти снима, бе. Снимай. Абе, къде ходиш надясно, бе? Защото надясно са кони. Абе, си я снимал слънцето, бе, човек. Аз снимай мене, бе. Не го снимаш. Това е хабдала. Знаеш ли това е Перас? Пускай ръка, бе. Пишля ме. Седе на 5 години. 5 години. 6. Знаеш как се издържа? 5 години на един същ чин. Къде? Кой номер си, бе? 21. 21! Най-големия! Кой номер си, бе? 19. 19. Пиша двойка, бе! 21. Кажи едно голямо число, бе. 21.